Медицинският университет получи наградата си за спечеленото първо място в конкурса на община Варна за най-красива коледна украса. Отличията на победителите връчи кметът Иван Портних. Това е част от усилията ни да преобразяваме Варна, да я правим по-красива. Благодаря на всички участници за това, че са част от тази кауза и че с много топлина и любов са украсили било своите домове, административни сгради или пък кътчета от детска градина. Вярвам, че тези усилия всъщност са основата градът ни да не е красив само по Коледа, да се разхубавява все повече и повече. И когато всички сме заедно в тази кауза, аз вярвам, че ще успеем. Във второто издание на конкурса участваха университети, учебни центрове, детски градини, училища, читалища, търговски обекти, частни лица. Въпреки, че се включи само 10 дни преди финала, Медицинският университет успя за отрицателно време да изпревари всички свои конкуренти в категория институции и спечели над преварата с убедителните 650 гласа във Facebook страницата на конкурса. Наградата, плакет и грамота получиха заместник-ректорът по иновации и транслационна медицина професор доктор Христина Групчева и дизайнерът на университета Христина Тачева. Ние винаги очакваме най-доброто и това е възможно благодарение на целия екип, който работи в тази посока. Разбира се, в целия екип има един лидер и аз бих искала да поздравя Христина Тачева за това, че тя в продължение на 5 години успя да разработи цял един модул за украса на Медицинския университет Варна, който освен със своята пищност се отличава с изключителен стил. Така че тази награда е напълно заслужена и аз лично съм свидетел как Христина лично проверява всеки един детайл, така че това е една награда, която е нейна заслуга и заслуга на всички хора, които работят заедно с нея целогодишно. Се убеждавам, че екипната работа е най-добрият начин на нещо да стане, да се реализира и да стане прекрасно. И се надявам за в бъдеще да работим по същия начин с същи прекрасни хора и екип. Има ли планове за следващата новогодишна украса? Ще видим ли нови елементи? Със сигурност ще има много нови изненади, много неочаквани неща, така че се надявам да ви хареса и да се насладите. Тази година в конкурса на община Варна участваха 9 институции и 4 частни лица. Всички те получиха грамоти.